Новий завет на Господа нашего Иисуса Христа. От Матея, Святое Евангелие. Глава 1. Книга за живота на Иисуса Христа, син Давидов, син Авраамов. Авраам роди Исака, Исаак роди Якова, Яков роди Юда и братята му, Юда роди Фареса и Зара от Тамар, Фарес роди Есрома, Есром роди Арама, Арам роди Аминадава, Аминадав роди Наасона, Наасон роди Салмона, Салмон роди Вооза от Раав, Вооз роди Овида от Рут, Овид роди Есея. Есей роди цар Давида, цар Давид роди Соломона от Уриевата жена, Соломон роди Ровоама, Ровоам роди Авия, Авия роди Аса, Аса роди Йосафата, Йосафат роди Йорама, Йорам роди Озия, Озия роди Йоатама, Йоатам роди Ахаза, Ахаз роди Езекия, Езекия роди Манасия, Манасия роди Амона, Амон роди Йосия, Йосия роди Йоакима, Йоаким роди Ехония и братята му през време на преселението Вавилонско. А след преселението Вавилонско, Ехония роди Салатииля, Салатиил роди Зоровавеля, Зоровавел роди Авиуда, Авиуд роди Елиакима, Елиаким роди Азора, Азор роди Садока, Садок роди Ахима, Ахим роди Елиуда, Елиуд роди Елеазара, Елеазар роди Матана, Матан роди Якова, Яков роди Йосифа, мъжа на Мария, от която се роди Иисус, наричан Христос. И тъй, всички родове от Авраама до Давида са 14 рода, и от Давида до Вавилонското преселение 14 рода, и от Вавилонското преселение до Христа 14 рода. А рождението на Исуса Христа стана тъй. След сгодяване на майка му Мария за Йосифа, преди още да бяха те се събрали, оказа се, че тя е непразна от Духа Светаго. А Йосиф мъжът й, понеже беше праведен и не желаеше да я осрами, поиска тайно да я напусне. Но ето, кога намисли това, ангел Господен му се яви на сън и каза: Йосиф е син Давидов, не бой се да приемеш Мария жена си, защото заченалото се в нея е от Духа Светаго. Тя ще роди син и ще му наречеш името Иисус, защото той ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който каза: Ето, девицата ще зачене в утробата си и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което ще рече: С нас е Бог. Бележка под линия. Това място е по превода на 70-те, по който новозаветните свещени писатели токоричи изключително превеждат съчиненията си места от Ветхия завет. Като стана от сън, Йосиф направи тъй, както му бе заповядал ангелът Господен, и прие жена си. И не познаваше я, докле тя роди своя първороден син, и той му нарече името Иисус. Глава 2. А когато се роди Иисус във Витлеем юдейски, в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Ерусалим и казаха: Де е родилият се цар юдейски? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу, цар Ирод се смути и цял Ерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги: Де трябва да се роди Христос? А те му казаха: Във Витлеем, юдейски, защото тъй е писано чрез пророка: И ти, Витлееме, земя Юдина, никак не си най-малък от юдините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати във Витлеем, каза: Идете, разпитайте грижливо за младенеца, и като го намерите, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня.
Те изслушаха царя и заминаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. А като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голема радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария, и паднаха да му се поклониха, и като отвориха съкровищницата си, принесоха му дарове, злато, ливан и смирна. И като получиха на съня откровение да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се яви на съня Йосифо и казва: «Стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби». Той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа, чрез пророка, който казва: «От Египет повиках сина си». Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и прати, да изби всички младенци във Витлеем и във всичките му предели от 2 години надолу, според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Еремия, който каза: «Глас бе чут в Рама, плачи Ридани и писа голям. Рахил плачеше за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма». А след като умря Ирод, ето ангел Господен се яви на съня Йосифо в Египет и казва: «Стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилева, защото измряха ония, които търсиха душата на младенеца». Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилева. Но като чу, че в Юдея царува Архелай, наместо баща си Ирода, оплаши се да иде там, и след като получи откровение на съне, замина за пределите галилейски. И като дойде, засели се в един град, наричан Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророците, че той ще се нарече Назорей. Глава 3. В уния дни дохожда Йоан Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: «Покайте се, защото се приближи Царството Небесно, защото този е, за когото е казал пророк Исаия. Гласът на викащия в пустинята говори: пригответе пътя на Господа, правете пътеките му». А сам Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава Йерусалим и цял Юдей и цялата йорданска околност излизаха при него и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. И като видя Йоан, мнозина фарисеи и садокеи, че дохождат при него да се кръстят, рече им: «Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Сторете проче плод достоен за покаяние и не помислите да думате в себе си: наш отец е Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Аврааму, и секирата лежи вече при корена на дърветата, защото всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но оня, който иде подире ми, е по-силен от мене. Аз не съм достоен да му понеса обущата. Той ще ви кръсти с дух святи и с огън. Лопатата му е в ръката му, и той ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори с неугасим огън». Тогава Иисус дохожда от Галилея при Йордан, при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: «Аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти ли идеш при мене?» Но Иисус му отговори и рече: «Остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда». Тогава Йоан го допуска. И като се кръсти, Иисус веднага излезе из водата, и ето отвориха му се небесата, и видя Духа Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение». Глава 4. Тогава Иисус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушен от дявола. И като пости 40 дена и 40 нощи, най-сетне огладня.
И приближи се до него Изкусителят и рече: Ако си син Божий, кажи тия камъни да станат на хлябове. А той му отговори и рече: Писано е, не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божи уста. Тогава дяволът го завежда в светия град и го поставя на храмовата стряха и му казва: Ако си син Божий, хвърли се долу, защото писано е, на ангелите си ще заповяда за тебе и на ръце ще те понесат, дали би някак да се препънеш у камък ногата си. Исус му рече: Писано е също, няма да изкусиш Господа Бога твоего. Пак го завежда дяволът на твърде висока планина и му показва всички царства на света и тяхната слава и му дума: Всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Иисус му казва: Махни се от мене, Сатана, защото писано е: Господу Богу твоему ще се поклониш и нему едному ще служиш. Тогава дяволът го оставя и ето ангели дойдох и му служиха. А като чу, че Иисус, че Йоан е предаден, отиде в Галилея и като остави Назарет, дойде и се засели в Капернаум край морски, в пределите Заволонови и Нефталимови, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Земята Заволонова и земята Нефталимова, на крайморския път отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седеше в мрак, видя голяма светлина, и за уния, които седяха в страна и сянка смъртна, изгрея светлина. От тогава Иисус начина да проповядва и да казва: Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. И като вървеше по край Галилейско море, видя двама братя, Симона, наричан Петър, и брата му Андрея, да хвърлят мрежа в морето, понеже бяха рибари. И казва им: Вървете след мене, и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. Оттам, като отиде по-нататък, видя други двама братя, Якова, Зеведеева, и брата му Йоана в кораб с Зеведея, баща им, които кърпеха мрежите си и ги повика. Те веднага оставиха кораба и баща си и тръгнаха след него. И ходеше Иисус по цяла Галилея, като поучаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ у народа. И пръсна се слух за него по цяла Сирия, и доведоха при него всички немощни, налегнати от всякакви болести и недъзи, и хванати от бяси, луничави и разслабени, и той ги изцери. И подире му тръгнаха много тълпи народ от Галилея и Десетоградие, от Йерусалим и Юдея и изотвъд Йордан. Глава 5. Като видя народа, той се възкачи на планината, и когато седна, учениците му се приближиха до него. И той, като отвори устата си, поучаваше ги и казваше: Блаженни бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилувани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блаженни сте вие, които ще похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каквато и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта изгуби сила, с какво ще се направи солена? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от човеците. Вие сте светлината на света. Не може си укри град, който стои на връх планина, нито запалят светило и го турят под крина, а на светилник и свети на всички вкъщи. Тъй да светне пред човечите светлината ви, та да видя добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона или пророците. Не да наруша съм дошъл, а да изпълня. Защото истина ви казвам,
Докле премине небето и земята, ни една йота или една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от най-малките тия заповеди, и тъй получи човеците, той най-малък ще се нарече в Царството Небесно, а който изпълни и получи, той велик ще се нарече в Царството Небесно. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Слушали сте, че бе казано на древните: не убивай, а който убие, виновен е пред съда. Аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брата си без причина, виновен ще бъде пред съда, а който каже на брата си ръка, сиреч, празноглав, смахнат, виновен ще бъде пред Синедриона, Върховното съдилище, а който пък каже безумнико, виновен ще бъде за гейната огнена. И тъй, ако принасеш дара си на жертвеника и там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там пред жертвеника и иди първо си помири с брат си и тогава дойди и принеси дара си. Помирявай се с противника си скоро, докле си още на път с него към съдилището, за да не би някак противникът ти да те предаде на съдията, а съдията да те предаде на слугата и да бъдеш хвърлен в тъмница. Истина ти казвам, няма да излезеш оттам, докле не върнеш и последния кодрант. Кодрант – малка римска монета. Слушали сте, че бе казано на древните: не прелюбодействай. Аз пък ви казвам, че всеки, който поглежда на жена с пожелание, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. И ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли от себе си, защото по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в гената огнена. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и я хвърли от себе си, защото по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в гената. Казано бе също, ако някой напусне жена си, нека й даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, който напусне жена си не поради прелюбодеяние, той я прави да прелюбодейства, и който се ожени за напусната, той прелюбодейства. Слушали се още, че бе казано на древните: клетва не пристъпей, а изпълнявай пред Господа клетвите си. Аз пък ви казвам, да се не кълнете никак, ни в небето, защото е престол Божий, ни в земята, защото е подножие на нозете му, ни в Йерусалим, защото е град на великия цар, ни в главата си се кълни, защото не можеш направи ни един косъм бял или черен, но думата ви да бъде да, да, не, не, а каквото е повече от това, то е от лукавия. Слушали сте, че бе казано око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам, да не се противите на злото, но ако някой ти удари и плесница под дясната страна, обърни му и другата. И на той, който поиска да се съди с теб и да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. И който те принуди да вървиш с него една миля, върви с него две. Тумува, който ти проси, давай и не се отвръщи от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано: обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам: обичайте враговете си, благославяйте ония, които ви проклинат, добро правете на ония, които ви мразят, и молете се за ония, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той оставя своето слънце да грее над лоши и добри, и праща дъжд на праведни и неправедни. Защото, ако обикнете ония, които вас обичат, каква вам награда? Не правят ли също и митарите? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли тъй и езичниците? И тъй, бъдете съвършени, както е съвършен и небесният ваш Отец. Глава 6. Гледайте да не проявявате своята праведност пред човеците, за да ви видят, инак няма да имате награда при небесния ваш Отец. И тъй, кога правиш милостиня,
Не тръби пред себе си, както правят лицемерниците по синагоги и по улици, за да ги хвалят човеците. Истина ви казвам, те вече получават своята награда. А ти, кога правиш милостиня, нека лявата ти ръка не знае какво прави дясната, та милостинята ти да бъде скришум, и твоят отец, който вижда вскришно, ще ти въздаде наяве. И кога се молиш, не бъди като лицемерците, които обичат да се спират по синагоги и по кръстопътища да се молят, за да се покажат пред човеците. Истина ви казвам, те вече получават своята награда. А ти, кога се молиш, влез в скришната си стая и като си заключиш вратата, помоли се на твоя отец, който е на тайно, и твоят отец, който вижда вскришно, ще ти въздаде наяве. А кога се молите, не говорете излишно като езичниците, защото те мислят, че в многословието си ще бъдат чути. Проче, не бивайте там подобни, защото вашият отец знае от какво имате нужда, още преди да поискате от него, а молете се тъй. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, тъй и на земята, на същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Защото ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости Небесният ви Отец. Ако ли не простите на човеците съгрешенията им, и вашият Отец няма да прости съгрешенията ви. Също кога постите, не бивайте намръщени като лицемерците, защото те си правят лицата мрачни, за да се покажат пред човеците, че постят. Истина ви казвам, те получават своята награда. А ти, кога постиш, помажи главата си и уми лицето си, та да се покажеш, че постиш не пред човеците, но пред твой отец, който е на тайно, и твоят отец, който вижда вскришно, ще ти въздаде наяве. Не си събирайте съкровища на земята, дето ги еде молец и ръжда, и дето кръци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровище на небето, дето ни молец, ни ръжда ги еде, и дето кръци не подкопават и не крадат. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Светило за тялото и окото, затова ако твоето око бъде чисто, и цялото твое тяло ще бъде светло. Ако пък твоето око бъде лукаво, цялото твое тяло ще бъде тъмно. И тъй, ако светлината, що е в тебе, е тъмнина, то колко ли голяма ще е тъмнината? Никой не може да слугува на двама господари, защото или единият ще намрази, а другият ще обикне, или към единия ще се привърже, а другият ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона, сиреч на богатството. Затова казвам ви, не се грижете за душата си, какво да ядете и да пиете, ни за тялото си какво да облечете. Душата не струва ли повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете птиците небесни, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират, и вашият Отец Небесен ги храни. Не сте ли вие много по-ценни от тях? Па и кой от вас със своята грижа може да придаде на ръста си един лакът? Защо се грижите и за облекло? Взрете се в полските кринове, как растат, не се трудят, нито предат. А казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал тъй, както всеки един от тях. И ако полската трева, която днес я има, а утре се хвърля в пещ, Бог тъй обича, колко повече вас, маловерци. И тъй не се грижете и не думайте какво да ядем или какво да пием или какво да облечем, защото всичко това търсят езичниците и защото вашият Небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това. Но първом търсете царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се придаде. И тъй не се грижете за утре, защото утрешния ден сам ще се грижи за своето. Доста е на всеки ден злобата му. Глава 7.
Не съдете, за да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, с такъв ще бъдете съдени, и с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. А защо гледаш сламката в окото на брата си, пък гредата в своето око не усещаш? Или как ще кажеш брату си, чакай да извадя сламката от окото ти, а пък на в твоето око има греда? Лицемерецо, извади първо гредата от окото си, и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брата си. Не давайте светинята на псетата и не хвърляйте бисера си пред свинете, за да го не стъпчат с краката си и като се обърнат да ви разкъсат. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всякой, който иска, получава, и който търси, намира, и на того, с който хлопа, ще се отвори. Има ли помежду ви човек, който, кога му поиска син му хляб, да му даде камък, и кога поиска риба, да му даде змия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате на чедата си добри даяния, колко повече вашият Отец Небесен ще даде блага на уния, които му искат. Проче, всичко, което искате да правят вам човеците, същото правете и вие тям, защото това е законът и пророците. Влезте през тесните врата, защото широки са вратата и просторен е пътят, който води към погибел, и мнозина са, които минават през тях, защото тесни са вратите и стеснен е пътят, който води в живота, и малцина ги намират. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, а отвътре са вълци и грабители, но плодовете им ще познаете. Бере ли се грозди от тръни или смокини от репей? Тъй, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове, нито лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсичат и хвърлят в огън. И тъй, по плодовете им ще ги познаете. Не всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно, а оня, който изпълнява волята на Моя Отец Небесен. Мнозина ще ми кажат в оня ден, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, и не в Твое ли име бесове изгонвахме, и не в Твое ли име много чудеса правихме? И тогава ще им кажа открито, никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И тъй, всеки го, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къщата на камък. И заваля дъжд, и придедоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който си съгради къща на пясък. И заваля дъжд, и придедоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя рухна, и срутването й беше голямо. И когато Иисус свърши тия думи, народът се чудеше на учението му, защото той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците и фарисеите. Глава 8. А когато слезе от планината, подире му тръгна множество народ. И ето, приближи се един прокажен, кланеше му се и казваше, Господи, ако искаш, можеш ме очисти. Исус, като протегна ръка, докосна се до него и рече, искам, очисти се. И той веднага се очисти от проказата. И каза му Иисус, гледай, никому не обаждай, но иди, покажи се на свещеника и принеси дара, който е заповядал Моисей, тям за свидетелство. А когато влезе Иисус в Капернаум, приближи се до него един стотник, молеше го и казваше, Господи, слугата ми лежи у дома, разслабен и люто страда. Иисус му каза, ще дойда и ще го излекувам. А стотникът отговори и рече, Господи, аз не съм достоен да влезеш под покрива ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее, защото и аз съм подвластен човек и имам мен подчинени войници.
Едному казвам върви и отива, и други му дойди и дохожда, и на слугата си направи това и прави. Като чу това, Иисус се почуди и рече на уния, които вървяха подире му. Истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голема вяра, и казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и запад, и ще насядат на трапеза с Авраама, Исаака и Якова в Царството Небесно, а синовете на Царството ще бъдат изхвърлени в външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И рече Иисус на стотника, иди си, и както си повярвал, нека тъй бъде. И слугата му оздравя в същия час. Като дойде в къщата на Петра, Иисус видя тъща му, че лежи болно от огница, и допря се до ръката й, и огницата я остави. Тя стана и им служише. А като се свечери, дойдоха при него мнозина, хванати от бяс, и той с една дума изгони духовете и излекува всички болни, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Той взе върху си нашите немощи и понесе болестите. И като видя Иисус около себе си множество народ, заповяда на учениците да отплуват отвъд. Тогава един книжник се приближи до него и му рече: Учителю, ще вървя след тебе, където и ти идеш. А Иисус му каза: Лисиците имат леговища, а птиците небесни гнезда, а син човечески няма де глава да подслони. Друг пък от учениците му рече: Господи, позволи ми първом да отида и погреба баща си. Но Иисус му рече: Първи след мене и остави мъртвите да погребат своите мъртъвци. И когато влезе в кораба, последваха го учениците му, и ето голяма буря настана в морето, тъй че корабът се покриваше от вълните, а той спеше. Тогава учениците се приближиха до него, събудиха го и рекоха: Господи, спаси ни, загиваме. А той им каза: Защо сте толкова страхливи, маловерци? Тогава като стана, запрети на ветровете и на морето, и настана голяма тишина. А човеците се почудиха и рекоха: Какъв е тоя, та и ветровете и морето му се покоряват? И когато стигна на отвъдния бряг, страната Гергесинска, срещнаха го двама, хванати от бяс, излезли от гробищата. Те бяха тъй свирепи, че никой не смееше да минава по този път. И ето те извикаха и казаха: Какво имаш ти с нас, Иисусе, Сине Божий? Нима си дошъл тука да ни мъчиш преди време? А далеч от тях пасеше голямо стадо свини. И бесовете го молиха и думаха: Ако ни изгониш, позволи ни да идем в стадото свини. И той им рече: Идете. И те излязоха и отидоха в стадото свини. И ето сурна се цялото стадо свини ни стръмнината в морето и се издави във водата. А свинарите побегнаха и като отидоха в града, разказаха за всичко и за онова, що се бе случило с хванатите от бяс. И ето, цял град излезе да посрещне Иисуса, и като го видяха, молиха го да си отиде от пределите им. Глава 9. Тогава той влезе в един кораб, отплува обратно и пристигна в града си. И ето, донесоха при него един разслабен, сложен на постелка. И като видя Иисус вярата им, каза на разслабения: Дерзай, чедо, прощава ти се греховете. Тогава някои от книжниците казаха в себе си: Той богохулства. А Иисус, като видя помислите им, рече: Защо мислите лошо в сърцата си? Защото кое е по-лесно, да кажа: Прощава ти си греховете, или да кажа: Стани и ходи? Но за да знаете, че син човечески има власт на земята да прощава грехове, тогава казва на разслабения: Стани, вземи си постелката и върви в дома си. И той стана, взе си постелката и отиде в дома си. А народът, като видя това, почуди се и прослави Бога, който е дал такава власт на човеците. Когато минаваше оттам, Иисус видя едного човека на име Матей, седнал на митницата и му каза: Върви след мене. И той е стана и тръгна след него. И когато Иисус седеше на трапеза в къщи,
Ето мнозина митари и грешници дойдоха и насядаха с него и с учениците му. Като видяха това, фарисеите рекоха на учениците му: защо вашият учител яде и пие с митари и грешници? А Исус, като чу това, рече им: здравите нямат нужда от лекара, болните. Идете и се научете, що значи милост искам, а не жертва, защото не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. Тогава дохождат при него Йоановите ученици и казват: защо ние и фарисеите много постим, а твоите ученици не постят? А Исус им рече: нима могат сватбарите да тъгуват, докле е с тях младоженецът, но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава ще постят. И никой не кърпи вехта дреха с кръпка от небелен плат, защото новопришитото ще отдере от вехтото и съдраното ще стане още по-грозно. Нито пък наливат ново вино в вехти мехове, инак меховете ще се спукат и виното ще изтече, и меховете ще се изхъбят, но ново вино наливат в нови мехове и ще се запази едното и другото. Когато им говореше това, началник някой се приближи до него, кланеше му се и казваше: дъщеря ми тоя час умря, но дойди, възложи ръката си върху нея и тя ще оживее. И като стана Иисус, тръгна подире му с учениците си, и ето една жена, която бе страдала от кръвотечение 12 години, приближи се изотзад и се допря до края на дрехата му, защото си думаше: ако само се допря до дрехата му, ще оздравея. А Иисус, като се обърна и я видя, рече: дерзай, дъще, твоята вяра те спаси. От тоя час жената оздравя. И когато Иисус дойде в къщата на началника и видя свирачите и народа смутен, рече им: излезте вън, защото момичето не е умряло, а спи. И те му се смееха. А когато народът биде отпратен, той влезе, хвана момичето за ръка и то стана. И разчу се това по цялата оная земя. Когато Иисус си отиваше оттам, тръгнаха подире му двама слепци и викаха: помилуй ни, Исусе, сине Давидов! А когато дойде в къщи, слепците се приближиха до него и Иисус им рече: вярвате ли, че мога стори това? Те му казват: да, Господи. Тогава той се допря до очите им и рече: нека ви бъде по вашата вяра. И очите им се отвориха, а Иисус им строго заповяда: гледайте, никой да не узнае. А те, като излязоха, разгласиха за него по цялата оная земя. Когато пък те излизаха, ето доведоха при него един ням човек, хванат от бяс. И след като бесът биде изгонен, немият проговори. А народът се чудеше и думаше: никога не е бивало такова нещо в Израиля. А фарисеите думаха: той изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И ходеше Иисус по всички градове и села, като поучаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на царството и изцеряваше всяка болест и всяка немощ у народа. Като видя тълпите народ са желиги, задето са изнорени и пръснати като овци, които нямат пастир, тогава каза на учениците си: жетвата е голяма, а работниците малко. Затова молете господаря на жертвата да изпрати работници на жертвата си. Глава 10. И като повика 12-те си ученици, даде им власт над нечистите духове да ги изгонват и да изцеряват всяка болест и всяка немощ. А имената на 12-те апостоли са тия: първият Симон, наричан Петър, и Андрей негов брат, Яков Зеведеев и Йоан негов брат, Филип и Вартоломей, Тома и Матей, Митар, Яков Алфеев и Левий, наречен Тадей, Симон Кананит и Юда Искариот, който го и предаде. Тия 12 души изпрати Исус и им заповяда, като каза: по път към езичници не ходете и в самариански град не влизайте, а отивайте най-вече при загубените овци на дома Израилев. И като ходите, проповядвайте:
и казвайте, че се приближава Царството Небесно. Болни изцеравайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте, бесови изгонвайте, даром получихте, даром давайте. Не дейте има ни злато, ни сребро, нито мед в поясите си, ни турба за път, ни две дрехи, нито обуща, нито яга, защото работникът заслужава своята прехрана. В който град или село влезете, разпитвайте, кой в него е достоен, и там оставайте, докато си отидете. А кога влизате в някоя къща, поздравявайте я, казвайки: «Мир на тая къща!» И ако къщата бъде достойна, вашият мир нека дойде върху нея, ако ли не бъде достойна, вашият мир да се върне при вас. Ако пък някой не ви приеме и не послуша думите ви, като излизате от къщата или от оня град, отърсете праха от нозете си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на земята Содомска и Гоморска в съдния ден, отколкото на оня град. Ето, аз ви пращам като овци посред вълци, и тъй бъдете мъдри като змии и незлобиви като гълъби. Пазете се от човеците, защото те ще ви предадат на съдилище и в синагогите си ще ви бичуват и ще ви поведат пред управници и царе заради мене, за да свидетелствате пред тях и пред езичниците. И кога ви предават, не се грижете как или що да говорите, защото в оня час ще ви бъде внушено какво да кажете, защото не сте вие, които ще говорите, а духът на отца ви, който говори във вас, и ще предаде брат брата си на смърт и баща чедо, и ще възстанат чеда против родителите и ще ги убият, и ще бъдете мразени от всички заради моето име, но който претърпи до край, ще бъде спасен. А кога ви пъдят от един град, бягайте в друг, защото истина ви казвам, няма да дообходите градовете Израилеви, докле син човечески дойде. Няма ученик по-горен от учителя си, нито слуга по-горен от господаря си. Доста е за ученика да бъде като учителя си и за слугата да бъде като господаря си. Ако стопанин на къщата нареква Велзевул, то колко повече домашните му. И тъй, не бойте се от тях, защото няма нищо скрито, което да се ни открие, и тайно, което да се ни узнае. Което ви говоря в тъмнина, кажете го на видело, и което чуете на ухо, разгласавайте от покривите. И не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият, а бойте се повече от оногова, който може и душата, и тялото да погуби в геената. Не две ли върбчета се продават за един асарий? Асарий – дребна монета. И ни едно от тях няма да падне на земята без волята на вашия отец, а вам и космите на главата са всички преброени. Не бойте се проче, от много връбчета вие сте по-ценни. И тъй, всеки, който мене признае пред човеците, ще призная и аз него пред моя Отец Небесен, а който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека от него пред моя Отец Небесен. Не мислете, че дойдох да донеса мир на земята, не мир дойдох да донеса, а меч, защото дойдох да разлъча човек от баща му, и дъщеря от майка й, и снаха от свекърва й, и врагове на човека са неговите домашни. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене, и който обича син или дъщеря повече от мене, не е достоен за мене. И който не взема кръста си, а следва подире ми, не е достоен за мене. Който е запазил душата си, ще я изгуби, а който е изгубил душата си заради мене, ще я запази. Който приема вас, мене приема, а който приема мене, приема тогова, който ме е пратил. Който приема пророка в име на пророк, ще получи пророческа награда, и който приема праведника в име на праведник, ще добие праведнишка награда. И който напои едного от тия малки само с чаша студена вода в име на ученик, истина ви казвам, няма да изгуби наградата си. Глава 11. И когато свърши Исус тия заповеди към 12-те си ученици, заминал там, за да получава и проповядва в градовете им. А Йоан, като чув затвора за Христовите дела, прати двама свои ученици и му каза: «Ти ли си оня,
който има да дойде или други го да чакаме. Отговори им Иисус и рече: идете и разкажете Йоанно, каквото чувате и виждате, слепи прогледват и хроми прохождат, прокажени се очистват и глухи и прочуват, мъртви възкръсват и на бедни се благовества. И блажен оне, който се не съблазни поради мене. А когато те си отиваха, Иисус почна да говори народу за Йоанна. Какво излязохте в пустинята да видите? Тръстика ли, люлеена от вятъра? Но какво излязохте да видите? Човек ли, облечен в меки дрехи? Ето, ония, които носят меки дрехи, са в царските палати. Но какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да, казвам ви, и повече от пророк, защото този, за когото е писано: ето, аз пращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Истина ви казвам, между родените от жени не се е явил по-голям от Йоанна Кръстителя, ала по-малкият царството небесно е по-голям от него. А в дните на Йоанна Кръстителя до сега царството небесно бива насилвано и насилници го грабят, защото всички пророци и законът бяха пророкували до Йоанна. И ако искате да приемете, той е Илия, който има да дойде. Който има уши да слуша, нека слуша. А на кого да оприлича тоя род? Той прилича на деца, които седят по тържищата, викат на другарите си и казват: свирихме ви с пищялка и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте. Защото дойде Йоан, който ни яде, ни пие, а казват: бяс има. Дойде син човечески, който яде и пие, и казват: ето човек многоядец и винопиец, приятел на митари и грешници, и премъдростта биде оправдана от своите чеда. Тогава начене да укорява градовете, в които се извършваха най-многото му чудеса, задето не се покаяха. Горкоти, Хоразине, Горкоти, Вицаидо, защото ако в Тир и Сидон се бяха извършили чудесата, които ставаха у вас, отдавна те биха се покаяли във вретище и пепел, но казвам ви, на Тир и Сидон ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото вам. И ти, Капернаоме, който до небе си се въздигнал, до ада ще се провалиш, защото ако в Содом бяха се извършили чудесата, които станаха в тебе, той щеше и до ден днешен да остане. Но казвам ви, че на земята Содомска ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на тебе. В онова време, продължавайки речта си, Иисус каза: прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, задето си укрил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше твоето благоволение. Всичко ми е предадено от моя Отец, и никой не познава Сина, освен Отец, и нито Отца познава някой, освен Сина, и комуто Синът иска да открие. Дойдете при мене всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и се поучете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой за душите си, защото игото ми е благо и бремето ми леко. Глава 12. По това време, една събота, Иисус минаваше през посевите, а учениците му, които бяха огладняли, наченаха да късат класове и да ядат. Фарисеите, като видяха това, рекоха му: ето, учениците ти вършат каквото не е позволено да се върши в събота. А той им рече: не сте ли чели, що стори Давид, когато огладня сам и уния, които бяха с него, как влезе в Божия дом и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да яде ни той, ни уния, които бяха с него, а само свещениците? Или не сте чели в закона, че съботен ден свещениците в храма нарушават съботата и пак не са виновни? Но казвам ви, че тук е оня, който е по-голям от храма. И ако знаехте, що значи милост искам, а не жертва, не бихте осъдили невиновните, защото син человечески е господар и на съботата. И като отмина оттам, дойде в синагогата им. И ето, там имаше един човек с изсъхнала ръка. И за да го обвинят, попитаха Иисуса: бива ли да се изцерява в събота? А той им рече:
Кой от вас, ако има една овца, и тя падне съботен ден в яма, не ще я улови и извлече, колко пък човек е по-ценен от овца, и тъй в събота е позволено да се прави добро. Тогава казва на човека, протегни си ръката, и той я протегна, и тя стана здрава като другата. А фарисеите, като излязоха, наговориха се против него, как да го погубят, но и Исус, като узна, отдалечи се оттам. И тръгна подир му множество народ, и той ги всички изцери, и запрети им да разгласяват за него, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Ето моя отрок, когато избрах, моя възлюблен, към когото благоволи душата ми, ще положа духа си върху него и на народите ще възвести съд. Няма да се кара, нито ще вика, и никой няма да чуе гласа му по кръстопътищата. Преломена тръст няма да дочупи, и тлеещ лен няма да угаси, докле не изведе съда към победа, и народите ще се уповават на неговото име. Тогава доведоха при него едного от безхванат, който беше сляп и ням, и го изцери, тъй, че сляпо немият прогледа и проговори. И целият народ се чудеше и думаше, да не би този да е Христос, синът Давидов. А фарисеите, като чуха това, рекоха: Той не изгонва бесовете, освен чрез Велзевула, бесовският княз. Но и Исус, като знаеше техните помисли, рече им: Всяко царство, разделено на части, една против друга запустява, и всеки град или дом, разделен на части, една против друга няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил сам против себе си, тогава как ще устои царството му? И ако аз изгонвам бесовете чрез Велзевула, синовете ви, чрез кого ги изгонват? Затова те ще ви бъдат съдии. Аз пък, ако изгонвам бесовете с Божия дух, то значи дошло е до вас Царството Божие. Или как може някой да влезе в къщата на силния и да ограби покъщнината му, ако първом не върже силния и тогава да ограби къщата му? Който не е с мене, е против мене, и който не събира с мене, разпилява. Затова казвам ви, всеки грях и хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости на човеците. И ако някой каже дума против сина човечески, ще му се прости. Но ако някой каже против духа святаго, няма да му се прости ни на този, ни на онзи свят. Или признайте дървото за добро и плода му за добър, или признайте дървото за лошо и плодът му за лош, защото по плода се познава дървото. Рожби ехидни, как може да говорите добро, когато сте зли? Защото от препълнено сърце говорят устата. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище изнася лошо. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден, защото по думите си ще бъдеш оправдан и по думите си ще бъдеш осъден. Тогава някои от книжниците и фарисеите отговориха и рекоха: Учителю, искаме да видим личба от тебе. Но той им отговори и рече: Лукав и прелюбодеен народ иска личби, но личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Йона. Защото както Йона беше в утробата китова 3 дни и 3 нощи, тъй и син човечески ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийци ще се изправят на съд, с този род и ще го осъдят, защото те се покаяха от проповедите на Йона, а ето тук има повече от Йона. Южната царица ще се изправи на съд, с този род и ще го осъди, защото тя дойде от край земя, за да чуе мъдростта Соломонова, а ето тук има повече от Соломона. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой и не намира. Тогава казва, ще се върна в къщата си, отдето излязох. И като дойде, намира е празна, пометена и наредена. Тогава отива и довежда други 7 духа, по-зли от себе си, и като влязат, живеят там. И последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Тъй ще бъде и с този зъл род. И когато той още говореше на народа, майка му и братята му стояха вън и искаха да поприказват с него. И някой му рече: Ето майка ти и братята ти стоят вън и искат да говорят с тебе. А той отговори на оногова, който му каза това, и рече: Коя е майка ми и кои са братята ми? И като посочи с ръка на учениците си, рече:
Ето моята майка и моите братя, защото който изпълни волята на моя Отец Небесен, той ми е брат и сестра и майка. Глава 13. А като излезе оне ден от къщата, Иисус седна край морето. И събра се около него много народ, тъй че той влезе в кораба и седна, а целият народ стоеше на брега. И говори им много с притчи, като казваше: ето излезе сеяч да сее, и когато сееше, едни зърна паднаха край пътя, и долетяха птици и ги изкълваха. Други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръст, и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгря слънце, бидоха попарени, и понеже нямаха корени, изсъхнаха. Други паднаха в тръни, и израснаха тръните и ги заглушиха. Други паднаха на добра земя, и почнаха да дават плод, едно 100, друго 60, а друго 30. Който има уши да слуша, нека слуша. И като се приближиха до него, учениците рекоха му: защо с притчи им говориш? А той им отговори и рече: защото вам е дадено да узнаете тайните на Царството Небесно, а тям не е дадено. Защото който има, нему ще се даде и ще му се преумножи, а който няма и това, що има, ще му се отнеме. Затова им говоря с притчи, понеже те гледат, а не виждат, и слушат, а не чуват, нито разбират. И на тях се сбъдва пророчеството на Исаия, което казва: с уши ще чуете и няма да разберете, с очи ще гледате и няма да видите. Защото сърцето на тия човеци е закоравяло, и с уши тежко слушат, и затворили са очите си, за да не би някога с очи да видят и с уши да чуят, и със сърце да разберат, та да се обърнат и ги изцеря. Вашите очи пък са блажени, задето виждат, и ушите ви, задето чуват. Защото, истина ви казвам, мнозина пророци и праведници са много желали да видят каквото вие виждате и не видяха, и да чуят каквото вие чувате и не чуха. Вие, проче, чуйте какво значи притчата за сеяча. При всеки го, който слуша словото на царството и не разбира, дохожда лукавият и грабва посеяното в сърцето му. Ето кого означава посеяното край пътя. А посеяното на камъни е онзи, който слуша словото и веднага с радост го приема, ала няма в себе си корен и е непостоянен. Кога настане скръп или гонение заради словото, то с час се съблазнява. А посеяното в тръни е онзи, който слуша словото, но грижите на тоя век и примамливото богатство заглушават словото и то бива безплодно. Посеяното пък на добра земя е онзи, който слуша словото и го разбира, и който пренася плод. Един дава плод 100, друг 60, а друг 30. Друга притча им предложи той, като каза: царството небесно прилича на човек, посеял добро семе на нивата си. И когато човечите спяха, дойде врагът му и посее между жито плевели, па си отиде. А когато израсте злакът и даде плод, тогава се появиха и плевелите. И като дойдоха слугите на стопанина, рекоха му: господарю, нали добро семе посея на нивата си, откъде са проче в нея тия плевели? А той им рече: враг човек е сторил това. Слугите пък му рекоха: искаш ли да идем и да ги оплевим? Но той им рече: не, за да не би, като скубите плевелите, да изкубите заедно с тях и житото. Оставете да расте и едното и другото заедно до жетва, а по жетва ще река на жетварите. Съберете първом плевелите и ги свържете на снопове, за да се изгорят, а житото приберете в житницата ми. Друга притча им предложи, като каза: царството небесно прилича на синапово зърно, което човек взета посея на нивата си, което е най-малко от всички семена, но кога израсте, бива по-голямо от всички злакови и става дърво, тъй че птиците небесни прилитат и се подсланят под клоните му. Друга притча им каза: царството небесно прилича на квас, що го вземе жена и тури в него три мери брашно, докле възкисна всичкото. Всичко това Исус говори народу с притчи, и без притчи не им говореше, за да се сбъдне реченото чрез пророка, който казва: ще отворя с притчи устата си, ще изкажа тайните от създание мира. Тогава Иисус остави народа и влезе в къщи, а учениците му се приближиха до него и казаха: разтълкувай ни притчата за плеверите на нивата. А той му отговори и рече: сеячът на доброто семе е син човечески. Нивата е този свят. Доброто семе това са синовете на царството, а плевелите – синовете на лукавия. Врагът пък, който ги посея, дяволът. Жетвата е свършекът на века,
а жетварите са ангелите. И тъй, както събират плевелите и ги изгарят в огън, тъй ще бъде и присвършика на този век. Ще изпрати син човечески ангелите си и ще съберат от царството му всички съблазни и уния, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънце в царството на отца си. Който имаше да слуша, нека слуша. Царството небесно прилича още на имане, скрито в нива, което човек намери и укри, и от радост за него отива да продава всичко, що има и купува тая нива. Царството небесно прилича още на търговец, който търси хубави бисери, и като намери един скъпоценен бисер, отиде да продаде всичко, що имаше и го купи. Царството небесно прилича още на мрежа, хвърлена в морето, и хванала всякакви риби, която, като се напълни, изтеглиха на брега и седнаха, да събраха добрите в съдове, а лошите изхвърлиха вън. Тъй ще бъде присвършика на века. Ще излязат ангелите и ще отлъчат злите измежду праведните и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И попита ги Иисус, разбрахте ли всичко това? Те му казват, да, Господи. А той им рече, затова всеки книжник, който се е учил за Царството Небесно, прилича на стопанин, който изнася и своята съкровищница ново и старо. И когато свърши Иисус тия притчи, замине си оттам. А като дойде в отечеството си, поучваше народа в синагогата, тъй че всички се чудиха и думаха, откъде у него тая премъдрост и тия сили, не е ли той на дърводелица син? Майка му не се ли казва Мария и братята му Яков и Йосия, Симон и Юда? И сестрите му не са ли всички между нас? Откъде прочи у него всичко това? И падаха в съблазън поради него, а Исус им рече, пророк не бива без почет, освен в отечеството си и в дома си, и не извърши там много чудеса поради неверието им. Глава 14. В това време Ирод, четвъртовластник, чу мълвата за Иисуса и рече на своите служещи, това е Йоан Кръстител, той е възкръснал от мъртвите, та затова стават чрез него чудеса, защото Ирод, като хвана Йоана, върза го и хвърли в тъмница заради Иродиада, жената на брата си Филипа, понеже Йоан му казваше, не бива да я имаш. И искаше да го убие, ала се боеше от народа, понеже го имаха за пророк. А когато празнуваха деня на Иродовото рождение, дъщерята Иродиадина игра пред събраните и угоди на Ирода. Затова той склетва и обеща да даде каквото и да поиска. А тя, подучена от майка си, каза, дай ми тук на блюдо главата на Йоана Кръстителя. И натъжи се царят. Но заради клетвата и сътрапезниците си, заповяда да я дадат. И проводи, та отсякоха главата на Йоана в тъмницата, и донесоха главата му на блюдо, и дадоха на девойката, а тя я занесе на майка си. А учениците му, като дойдоха, дигнаха тялото му, и го погребаха, и отидоха да обадиха на Иисуса. Като чу Иисус, замина там на кора в пусто място насаме, а народът като зна, тръгна подире му, пешком от градовете, и като излезе Исус, видя много свят, и смили се на тях и изцели болните им. А на мръкване приближиха се до него учениците му и рекоха, тук мястото е пусто, и времето вече напредна. Разпусни народа, за да идат по селата и си купят храна. Но Исус им рече, няма нужда да отиват, дайте им вие да ядат. А те му казват, ние имаме тук само 5 хляба и 2 риби, той рече, донесете ми ги тука, и след като заповяда народу да насяда на тревата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето, благослови и каза, разчупи, даде хлябовете на учениците, учениците на народа, и ядоха всички и се наситиха и дигнаха останалите къши 12 пълни коша. А уния, които ядоха, бяха около 5000 души, освен жени и деца. И веднага Иисус накара учениците си да влязат в кораба, и да минат преди него насреща, докле той разпусне народа. И като разпусна народа, той се качи на планината, за да се помоли насаме, и вечерта остана там самичък. А корабът беше вече сред морето, и вълните го блъскаха, защото вятърът беше противен. И на четвъртата стража през нощта отиде Иисус при тях, като ходеше по морето. А учениците, като го видяха да ходи по морето, смутиха си и казаха, това е привидение, и от страх извикаха. Но Иисус веднага заговори с тях и рече, дерзайте, аз съм, не бойте се.
Петър отговори и му рече: Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. А той рече: дойди. И като излезе от кораба, Петър тръгна по водата, за да иде при Исуса. Но като видя силния вятър, оплаши се и като взе да потъва, извика: Господи, избави ме! Исус веднага простря ръка, хвана го и му каза: маловерецо, защо се усъмни? И щом влязоха в кораба, вятърът отихна. А уния, които бяха в кораба, приближиха се, поклониха му се и казаха: наистина си Син Божий. И като преплуваха, пристигнаха земята Генисарецка. Жителите на това място, като го познаха, разпратиха по цялата оная околност и донесоха при него всички болни. И го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му, и които се допряха, изцериха се. Глава 15. Тогава дохождат при Исуса Йерусалимските книжници и фарисеи и казват: защо твоите ученици престъпват преданието на старците, понеже не си мият ръцете, кога ядат хляб? А той им отговори и рече: защо и вие престъпвате Божията заповед заради вашето предание? Защото Бог е казвал: почитай баща си и майка си, и който злослови баща и майка, със смърт да се накаже. А вие казвате: който каже на баща или майка това, с което би се ти ползвал от мене, е Богодар. Той може и да не почете баща си или майка си. Тъй нарушихте Божията заповед заради вашето предание. Лицемерци, добре е пророкувал за вас Исаия, казвайки: той народ се приближава до мене с устата си и ме почита с устните си, а сърцето му стои далеч от мене. Ала напразно ме почита, проповядвайки учения, заповеди човешки. И като повика народа, рече им: слушайте и разумейте. Не това, що влиза в устата, осквернява човека, а онова, що излиза из устата, то осквернява човека. Тогава учениците му се приближиха и му рекоха: знаеш ли, че фарисеите, като чуха тая реч, се съблазниха? А той отговори и рече: всяко съдиво, което моят Отец Небесен не е насъдил, ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи на слепци. Ако пък слепец слепеца води, и двамата ще паднат в ямата. А Петър отговори и му рече: разясни ни тая притча. И Исус им рече: и вие ли още не разбирате? Още ли не разбирате, че всичко, що влиза в устата, минава в корема и се изхвърля навън, а онова, що излиза из устата, иде от сърцето? То именно осквернява човека. Защото от сърцето излизат зли помисли, убийства, прелюбодеяния, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Това осквернява човека, а яденето с неумити ръце не осквернява човека. И като излезе оттам, Иисус замина за страните Тирска и Сидонска. И ето една жена, хананейка, като излезе от ония предели, викаше към него и казваше: помилуй ме, Господи, сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяс. Но той ни отвърна ни дума. И учениците му се приближиха до него, молиха го и казваха: отпратия, защото вика подирени. А той отговори и рече: аз съм пратен само при загубените овци от дома Израилев. Но тя, като се приближи, кланеше му се и думаше: Господи, помогни ми. А той отговори и рече: не е добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвали на псетата. Тя каза: да, Господи, ала псетата едат от трохите, що падат от трапезата на господарите им. Тогава Иисус и отговори и рече: о, жено, голяма е твоята вяра, нека ти бъде по желанието ти. И в оне час дъщеря й оздравя. Като замина оттам, Иисус дойде при Галилейското море, възлезе на планината и седна там. И дойде при него много народ, който имаше със себе си хроми, слепи, неми, недъгави и много други, и ги сложиха пред нозете на Иисуса, и той ги изцери. Тъй че народът се почуди, като гледаше неми да говорят, недъгави да оздравяват, хроми да ходят и слепи да гледат, и прослави Бога Израилев. А Иисус, като повика учениците си, рече: жалко ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене и няма какво да едат, пък да ги разпусна гладни, не искам да не би да им премалее по пътя. И учениците му казват: отде да вземем в пустинята толкова хляб, за да нахраним толкова народ. И
Исус ги попита, колко хляба имате? А те отговориха, седем и няколко рибки. Тогава заповяда народу да насяда на земята и като взе седемте хляба и рибите, възблагодари, разчупи и даде на учениците си, а учениците на народа. И ядоха всички и се наситиха, и дигнаха останалите къши и седем пълни кошници, а оние, които ядоха, бяха 4000 души, освен жени и деца. И като разпусна народа, влезе в кораба и пристигна в пределите Магдалински. Глава 16. Тогава пристъпиха фарисеите и садукеите и, изкушавайки го, поискаха да им покаже личба от небето. А той им отговори и рече, вечер казвате, ще бъде ведро, защото небето е червено, а сутрин днес ще има буре, защото небето е тъмно багрено. Лицемерци, вида на небето умеете да разпознавате, а личбите на времената не можете ли? Род лукав и прелюбодеен иска личба, но личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Йона. И като ги остави отмина. Като преминаха на срещната страна, учениците му бяха забравили да вземат хляб. И Исус им рече, внимавайте и се пазете от кваса фарисейски и садокейски. А те мислиха в себе си и думаха, това ще да е, задето не взехме хляб. Като разбра това, Иисус рече им, маловерци, защо сте се замислили, че не сте взели хляб? Още ли не разбирате и не помните за петте хляба на 5000 души и колко коша събрахте? Нито за седемте хляба на 4000 души и колко кошници събрахте? Как не разбирате, че не за хляб ви казах? Пазете се от кваса фарисейски и садокейски. Тогава те разбраха, че той им бе казал да се пазят не от хлебен квас, а от учението фарисейско и садокейско. А когато дойде в страната на Кесария Филипова, Иисус питаше учениците си и казваше, за кого ме човечите мислят мене, сина човечески? Те отговориха, едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, а някой за Еремия или за едного от пророците. Той им рече, а вие за кого ми мислите? Симон Петър отговори и рече, ти си Христос, синът на живия Бог. Тогава Иисус отговори и му рече, блажен си ти, Симоне, син Йонин, защото не плът и кръв ти откри това, а моят отец, който е на небесата. И аз ти казвам, ти си Петър, сиреч камък, и на този камък ще се граде църквата си, и портите адове няма да и наделеят. И ще ти дам ключовете на Царството Небесно, и каквото свържеш на земята, ще бъде свързано на небесата, и каквото развържеш на земята, ще бъде развързано на небесата. Тогава Иисус заповяда на учениците си никому да не обаждат, че Той Иисус е Христос. От тогава Иисус начена да открива на учениците си, че Той трябва да отиде в Йерусалим и много да пострада от стареите, първосвещениците и книжниците, и да бъде убит, и на третия ден да възкръсне. И Петър, като го взе на страна, захвана да му възразява, милостиви Бог към тебе, Господи, това няма да стане с тебе. А той се обърна и рече Петру, махни се от мене, Сатана, ти ми си съблазан, защото мислиш не за това, що е Божие, а за онова, що е човешко. Тогава Иисус рече на учениците си, ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва, защото който иска да спаси душата си, ще погуби, а който изгуби душата си заради мене, ще я намери. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си, или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото ще дойде син човечески, славата на отца си със своите ангели, и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят сина човечески да иде в царството си. Глава 17. И след 6 дена Иисус взе със себе си Петра, Якова и Йоанна, брат му, и възведе ги насаме на висока планина, и се преобрази пред тях. И лицето му светна като слънце, а дрехите му станаха бели като светлина. И ето явиха се Мойсей и Илия, разговарящи с него. Тогава Петър отговори Иисусу и рече, Господи, добре е да бъдем тука. Ако искаш да направим тук три седника, за тебе един, за Мойсей един и един за Илия. Докле още той говореше, ето светъл облак ги засени, и чу се из облака глас, който казваше,
Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте. И като чуха това учениците, паднаха ничком и твърде много се оплашиха. Но Иисус, като се приближи, допря се до тях и рече: «Станете и не бойте се». А те, като подигнаха очи, не видяха никого, освен едного Иисуса. И когато слизаха от планината, Иисус им каза и заповяда: «Никому не обаждайте за това видение, докле син човечески не възкръсне от мъртвите». А учениците му го попитаха и думаха: «Защо пък книжниците казват, че първом Илия трябва да дойде?» Иисус им отговори и рече: «Илия първом ще дойде и ще уреди всичко, но казвам ви, че Илия вече дойде и го не познаха, а сториха му каквото си искаха, тъй че и син човечески ще пострада от тях». Тогава учениците разбраха, че той им говори за Йоанна Кръстителя. Когато дойдоха при народа, приближиха се до него, и един човек, който падна на колене пред него, рече: «Господи, помилуй сина ми». По новолуние го хваща бяс и зле страда, защото често пада в огън и често във вода. Води го при учениците, ала те не можаха да го изцелят. А Иисус отговори и рече: «О, роден неверен и развратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя? Доведете ми го тука». И запрети Иисус на беса, и той излезе из момчето, и то от оне час оздравя. Тогава учениците пристъпиха към Иисуса насаме и му рекоха: «Защо не можахме ние да го изгоним?» А Иисус им рече: «Поради вашето неверие, защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще речете на тая планина: премести се от тука там, и тя ще се премести, и нищо няма да бъде за вас невъзможно. Той пък рот не излиза, освен с молитва и пост». А когато се намираха в Галилея, Иисус им рече: «Син човечески ще бъде предаден в човешки ръце, и ще го убият, и на третия ден ще възкръсне». И те се нажалиха твърде много. А когато дойдоха в Капернаум, приближиха се до Петра уния, които събираха дидрахмите, и рекоха: «Вашият учител не плаща ли дидрахма?» Той отговаря: «Да». И когато влезе в къщи, Иисус го изпревари и рече: «Как ти се струва, Симоне? Земните царе от кого взимат, мито или данък, от своите ли синове или от чуждите?» Петър му казва: «От чуждите». Иисус му рече: «И тъй, синовете са свободни, но за да ги не съблазним, иди на морето, хвърли въдица и първата риба, която се улови в земия, и като и разтвориш устата, ще намериш статир». Сиреч монета от 4 драхми. «Вземи го и дай им за мене и за себе си». Глава 18. В оне час учениците се приближиха до Иисуса и рекоха: «Кой ли е по-голям в Царството Небесно?» И като повика Иисус едно дете, изправи го посред тях и рече: «Истина ви казвам, ако се не обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Царството Небесно. И който приеме едно такова дете в мое име, мене приема, а който съблазни едного от тия малките, които вярват в мене, за него е по-добре да му надянат воденичен камък на шията и да го хвърлят в морската дълбочина. Горко на света от съблазните, защото съблазни трябва да дойдат, обаче горко на оногова човека, чрез когото съблазън дохожда. Ако те съблазнява ръката ти или ногата ти, отсечи ги и ги хвърли от себе си. По-добре е за тебе да влезе в живота без ръка или без нога, отколкото с 2 ръце и с 2 нозе да бъдеш хвърлен в огън вечни. И ако те съблазнява окото ти, изведи го и хвърли от себе си. По-добре е за тебе с 1 око да влезе в живота, отколкото да имаш 2 очи и да бъдеш хвърлен в гиената огнена. Гледайте да не презрете едного от тия малките, защото казвам ви, техните ангели на небесата винаги гледат лицето на моя Отец Небесен, понеже Син човечески дойде да подири и спаси погиналото. Как ви се струва, ако някой има 100 овци и една от тях се заблуди, не ще ли остави 99 и не ще ли иде по планината да дири заблудената? И ако се случи да я намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99 незаблудени. Тъй и вашият Отец Небесен не иска да загине ни един от тия малките.
Ако се греши против тебе, брати, иди и го изобличи насаме. Ако те послуша, спечелил си брата си. Ако не послуша, вземи със себе си още едного или двама, да с устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. Ако ли пък не послуша тях, обади на църквата. Но ако и църквата не послуша, нека ти бъде като езичник и митар. Истина ви казвам, каквото свържите на земята, ще бъде свързано на небето, и каквото развържите на земята, ще бъде развързано на небето. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята да попросят нещо, каквото и да било, ще им бъде дадено от Мое Отец Небесен, защото дето са двама или трима събрани в Мое име, там съм аз посред тях. Тогава Петър се приближи до него и рече: Господи, колко пъти да прощавам на брата си, кога се грешава против мене, до седем пъти ли? Иисус му отговаря: Не ти казвам до седем, а до 70 пъти по 7, защото Царството Небесно прилича на цар, който иска да си разчисти сметката със слугите си. Когато почна той да разчисти сметките, доведоха при него едного, който му дължеше 10 000 таланта. А понеже той нямаше с какво да заплати, господарят му заповяда да продадат него и жена му и децата му и всичко, що имаше, и да заплати. Тогава той слуга падна и, кланяйки се, му казва: Господарю, имай търпение към мене и всичко ще ти изплатя. А господарят на този слуга, като се смили, пусна го и му прости дълга. Слугата пък, като излезе, намери едного от другарите си, който му дължеше 100 динария, и като го хвана, давеше го и му казваше: Изплати ми, което ми дължиш. Тогава другарят му падна пред нозете му, молеше го и думаше: Имай търпение към мене и всичко ще ти изплатя. Но той не ръчи, а отиде и го хвърли в тъмница, докле да изплати дълга. Другарите му, като видяха станалото, много се огорчиха и дойдоха, те разказаха на господаря си всичко, що се бе случило. Тогава господарят му го повика и каза: Рабе лукави, аз ти простих целия оне дълг, защото ми се примоли. Не трябваше ли ти да се смилиш на другаря си, както и аз се смилих на тебе? И като се разгневи господарят му, предаде го на мъчители, докле да му изплати целия дълг. Тъй и Моят Отец Небесен ще стори с вас, ако всеки от вас не прости от сърце на брата си прегрешенията му. Глава 19. Когато Иисус свърши тия думи, тръгна от Галилея и дойде в пределите юдейски отвъд Йордан. Подире му тръгнаха много тълпи народ и той ги изцери там. И дойдоха при него фарисеите и, изкушавайки го, думаха му: Позволено ли е човеку да напусне жена си по всяка причина? А той им отговори и рече: Не сте ли чели, че оня, който отначало ги сътвори, мъж и жена ги сътвори и каза: Затова ще остави човек баща и майка и ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът, тъй че те вече не са двама, а една плът. Проче, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Те му казват: Защо тогава Моисей заповяда да даде мъжът разводно писмо и да я напусне? Той му отговаря: Поради вашето жестокосърдечие ви е позволил Моисей да напускате жените си, но отначало не беше тъй. Аз пък ви казвам: Който напусне жена си, освен поради прелюбодеяние, и се ожени за друга, той прелюбодейства, и който се ожени за напусната, прелюбодейства. Казват му неговите ученици: Ако е такова задължението на човека към жената, няма полза да се жени. А той им рече: Не всички възприемат тая дума, но оние, на които е дадено, защото има скупци, родени тъй от майчина утроба, има и скупци, скупени от човеци, и има скупци, които сами са се скупили заради Царството Небесно. Който може възприе, нека възприеме. Тогава дойдоха при него деца, за да възложи върху им ръце и да се помоли. Учениците пък им забраниха. Но Иисус рече: Оставете децата и не им пречете да дойдат при мене, защото на такива е Царството Небесно. И като възложи върху им ръце, отиде си оттам. И ето един момък се доближи и му рече: Учителю благи,
какво добро да сторя, за да имам живот вечен? А той му отговори, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Но ако искаш да влезеш в живот вечен, опази заповедите, и каза му, кои? А Иисус рече, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъже свидетелствай, почитай баща си и майка си, обичай ближния си като себе си. Момъкът му казва, всичко това съм опазил от младини, какво още не достига? И Иисус му рече, ако искаш да бъдеш съвършен, иди и продай имота си и раздай на сирома си, и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене. Като чу момъка тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. А Иисус рече на учениците си, истина ви казвам, богат мъчно ще влезе в Царството Небесно, и още ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. Като чуха това, учениците му твърде много се чудиха и думаха, кой тогава може да се спаси? А Иисус, като погледна, рече им, за човеците това е невъзможно, ала за Бога всичко е възможно. Тогава Петър отговори и му рече, ето ние оставихме всичко и те последвахме, какво проче ще стане с нас? А Иисус им рече, истина ви казвам, че вие, които ме последвахте при пак и битието, кога Син човечески седне на престола на славата си, ще седнете и вие на 12 престола, като съдите 12-те Израилеви колена. И всеки, който остави къща, или брати, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или нивя заради моето име, ще получи стократно и ще наследи живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни и последни първи. Глава 20. Защото Царството Небесно прилича на стопанин, излязъл сутрин рано да наеме работници за лозето си. И като се услови с работниците по динари на ден, прати и на лозето си. Като излезе около третия час, видя други, че стоят на тържището празни, па рече и тям, идете и вие на лозето ми, и каквото е право ще ви дам. Те отидоха. Пак излезе около 6 и 9 час и направи същото. А като излезе около 11 час, намери други, че стоят празни, и им казва, защо стоите тук цял ден празни? Те му отговарят, никой не ни е наел. Той им казва, идете и вие на лозето ми, и каквото е право ще получите. А когато се мръкна, господарят на лозето казва на своя пристойник, повикай работниците и заплати им, като почнеш от последните до първите. И като дойдоха условените около 11 час, получиха по динари, а като дойдоха първите, помислиха, че ще вземат повече, но и те получиха по динари. И като получиха, зароптаха против стопанина и думаха. Тие последните работиха един час, а ти ги постави наравно с нас, които претърпяхме теготата на деня и жегата. А той отговори и рече на едного от тях. Приятелю, аз ти не увреждам. Нали за динари се съгласи ти с мене? Взими своето и си иди, а на тоя последния искам да дам каквото и на тебе. Нима нямам власт да правя със своето си каквото искам, или окото ти е завистливо, задето съм добър. Тъй ще бъдат последните първи и първите последни, защото мнозина са звани, а малцина избрани. И като възлизаше Исус за Йерусалим, по пътя взе насаме 12-те ученици и им рече. Ето възлизаме за Йерусалим, и Син човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците, и ще го осъдят на смърт, и ще го предадат на езичниците, за да бъде поруган и бичуван и разпнат, и на третия ден ще възкръсне. Тогава пристъпи до него майката на синовете Зеведееви със синовете си, и кланяйки се, просеше нещо от него, а той рече, какво искаш? Тя му отговори, кажи, тия мои двама сина да седнат при тебе, един от дясно, а друг от ляво в твоето царство. Иисус отговори и рече, не знаете какво искате, можете ли да пиете чашата, която аз ще пия, или да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? Те му отговарят, можем. И казва им,
чашата ми ще пиете, и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще си кръстите, но да дам да се седне мене отясно и отляво, не зависи от мене. Сядането е на уния, за които е приготвено от моя отец. И десете, като чуха, възнегодуваха за двамата братия, а Иисус, като ги повика, рече: «Знаете, че князете на народите господаруват на тях и велможите властват върху им. Между вас обаче няма да бъде тъй, но който иска между вас да бъде големец, нека ви бъде слуга, и който иска между вас да бъде пръв, нека ви бъде раб. Както Син човечески не дойде, за да му служат, но да послужи и даде душата си откуп за мнозина». И когато излязоха от Ерихон, подири му вървеше множество народ. И ето двама слепци, седнали край пътя, като чуха, че Иисус минава, извикаха и казаха: «Помилуй ни, Господи, сине Давидов!» А народът ги смъмри, за да млъкнат. Но те повече викаха и казваха: «Помилуй ни, Господи, сине Давидов!» Иисус се спря, повика ги и рече: «Какво искате да ви сторя?» Отговарят му: «Господи, да се отворят очите ни!» А Иисус, като се смили, допря се до очите им и веднага прогледнаха очите им, и те тръгнаха след него. Глава 21. Когато наближиха до Йерусалим и дойдоха до Витфагия при Елеонската планина, Иисус изпрати двама ученици, като им каза: «Идете в селото, що е насреща ви, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея. Подвържете и докарите ми ги. И ако някой ви рече нещо, ще кажете, че те са потребни Господу, и веднага ще ги прати. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото чрез пророка, който казва: „Кажете на дъщерята си онова: „Ето, твой цар иде при тебе кротък, въседнал ослица и осле, син на потия ремница“. Учениците отидоха и сториха тъй, както им бе заповядал Иисус. Докараха ослицата и ослето и метнаха отгоре им дрехите си, а той седна на тях. А повечето от народа постилаше дрехите си по пътя, други пък сечаха клони от дървета и постилаха по пътя, а народът, който вървеше отпред и който го съпровождаше, възклицаваше и казваше: „Осанна, сино Давидово! Благословен идещият в име Господне! Осанна във висините!“ И когато влезе в Йерусалим, цял град се потреси и думаха: „Кой е този?“ А народът отговаряше: „Този е Иисус, пророкът от Назарет Галилейски“. И влезе Иисус в Божия храм, изпъди всички продавачи и купувачи в храма, прекатури масите на менячите и пейките на гълъбопродавците и казваше им: „Писано е: „Домът ми дом за молитва ще се нарече, а вие го направихте разбойнишки вертеп“. И дойдоха при него в храма слепи и хроми, и той ги изцери. А първосвещениците и книжниците, като видяха чудесата, що той стори, и децата, които викаха в храма и думаха: „Осанна, сино Давидово“, възнегодуваха и му рекоха: „Чуваш ли какво казват те?“ А Иисус им отговори: „Да, нима никога не сте чели? И с устата на младенци и кърмачета ти си стъкмил похвала“. И като ги остави, излезе вън от града за Витания, дето и пренощува. А на утринта, връщайки се в града, огладня и видя край пътя една смоковница. Отиде при нея и, като не намери нищо на нея, освен едни листа, каза й: „Занапред да няма вече плод от тебе вовеки“, и смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и казаха: „Как те веднага изсъхна смоковницата?“ А Иисус им отговори и рече: „Истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните, не само това ще бъде извършено със смоковницата, ще извършите, но ако и на тая планина кажете: „Дигни си и хвърли в морето“, ще бъде, и всичко, що поискате в молитва, с вяра ще получите“. И когато той дойде в храма и получаваше, пристъпиха до него първосвещениците и стареите народни и рекоха: „С каква власт вършиш това и кой ти е дал тая власт?“ Иисус им отговори и рече: „Ще ви попитам и аз една дума, ако ми отговорите на нея, и аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоаново откъде беше? От небето ли или от човеците?“ А те разсъждаваха помежду си и думаха: „Ако речем от небето, ще ни каже, а защо му не повярвахте?
Ако ли речем от човеците, боим се от народа, понеже всички имат Йоанна за пророк. И отговориха Иисус и рекоха, не знаем. И той им рече, и аз ви не казвам с каква власт върша това. А как ви се струва? Един човек имаше двама сина, и отиде той при първията, каза, чедо, иди днес работи на лозето ми. Но той отговори и рече, не искам, а после се разкая и отиде. И като дойде при другия, каза му същото. Той отговори и рече, ще ида, господарю. Ала не отиде. Кой от двамата изпълни бащината воля? Отговарят му първият. Иисус им рече, истина ви казвам, че митарите и блудниците преварват ви в Царството Божие, защото дойде при вас Йоан по пътя на праведността, и вие му не повярвахте, а митарите и блудниците му повярваха. Вие пък, като видяхте това, не се разкаяхте отпосле, за да му повярвате. Чуйте друга притча. Имаше един човек стопанин, който насади лозе, огради го с плет, изкопа в него лин, съгради кула и като го предаде на лозаря, отиде си. И като наближи гроздобер, той изпрати слугите си при лозарите да му приберат плодовете. А лозарите, като уловиха слугите му, едно го набиха, други го убиха, а трети с камъни пребиха. Пак изпрати други слуги, по-много от първите, и с тях сториха същото. Най-сетне изпрати при тях сина си, като каза, ще се засрамят от сина ми. Но лозарите, като видяха сина, казаха помежду си, този е наследникът, хайде да го убием и да присвоим наследството му. И като го уловиха, изведоха вън от лозето и убиха. И тъй, като си дойде господарят на лозето, какво ще направи на тия лозари? Отговарят му, злодейците ще погуби зле, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават овреме плодовете. Иисус им казва, нима не сте никога чели в писанията, камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла, това е от Господа и е дивно в очите ни. Затова казвам ви, че Царството Божие ще се вземе от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете му, и който падне върху този камък, ще се разбие, а върху когото падне, ще го смаже. И като слушаха притчите му, първосвещениците и фарисеите разбраха, че за тях говори. И дебнеха да го уловят, ала се побояха от народа, понеже го имаше за пророк. Глава 22. Иисус продължаваше да им говори с притчи, като казваше, Царството небесно прилича на човек цар, който направи сватба на сина си и разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, а те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, като рече, кажете на поканените, ето приготвих моя обяд, юнците ми, каквото е огоено, са заклани и всичко е готово, дойдете на сватбата. Но те пренебрегнаха и отидоха, кой на нива, кой по търговия, други пък хванаха слугите му, поругаха ги и убиха. Като чу за това, царят разгневи се, изпрати войските си, да погуби уния убийци и изгори града им. Тогава каза на слугите си, сватбата е готова, ала поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото души намерите, поканете ги на сватбата. И като излязоха тия слуги по пътищата, събраха всички, колкото намериха и лоши и добри, и напълни се сватбения дом с много сътрапезници. Царят като влезе да види насядалите, се гледа там едного, който не бе облечен в сватбарска премяна, и каза му, приятелю, как влезе тук, като не си сватбарска премяна? А той мълчеше. Тогава царят рече на слугите, вържете му ръцете и нозете, вземете и го хвърлете във външната тъмнина, там ще бъде плач и скърцане със зъби, защото мнозина са звани, а малцина избрани. Тогава фарисеите отидоха и се наговориха как да го уловят на дума. И изпращат при него учениците си с някои иродиани, казвайки, учителю, знаем, че си справедлив и истински получаваш на път Божий и не мариш за никого, понеже не гледаш на ничие лице. Затова кажи ни, как ти се струва, позволено ли е да се дава данък кесарю или не?
Но Иисус, като разбра лукавството им, рече: «Що ми изкушавате, лицемерци? Покажете ми една данъчна монета». Те му донесоха един динарий и казва им: «Чи е този образ на надпис?» Отговарят му: «На кесаря». Тогава им казва: «Одайте проче кесаревото кесарю, а Божието Богу». И като чуха това, те се почудиха, оставиха го и си отидоха. В онзи ден дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха, като думаха: «Учителю, Мойсей е казал, ако някой умре бездетен, нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. У нас имаше 7 братя, първият се ожени и умря, и понеже нямаше потомство, остави жена си на брата си, също и вторият, третият, дори до седмият, а след всички умря и жената, и тъй. При възкресението, кому от 7-те ще бъде тя жена, понеже всички я имаха?» Исус им отговори и рече: «Заблуждавате се, като не знаете писанията ни, силата Божия, защото при възкресението нито се женят, нито се мъжат, но пребъдват като ангели Божии на небесата. А за възкресението на мъртвите не сте ли чели реченото вам от Бога, който казва: „Аз съм Бог Авраамов, и Бог Исааков, и Бог Яковов“? Бог не е Бог на мъртви, а на живи“. И народът, като слушаше, чудеше се на учението му, а фарисеите, като чуха, че той затвори устата на садокеите, събраха се наедно, и един от тях законник, изкушавайки го, попита и рече: «Учителю, коя заповед е най-голяма в закона?» А Иисус му отговори: «Възлюби Господа, Бога твоего, с всичкото си сърце, и с всичката си душа, и с всичкия си разум. Тази е първа и най-голяма заповед, а втора, подобна ней, е: „Възлюби ближния като себе си“. На тия две заповеди се крепи целият закон и пророците». И когато фарисеите бяха събрани, Иисус ги попита и рече: «Какво мислите за Христа? Чий син е?» Отговарят му: «Давидов». Казва им: «Как тогава Давид по вдъхновение го нарича Господ, казвайки: „Рече Господ Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туре твоите врагове подножие на нозете ти“? И тъй, ако Давид го нарича Господ, как тогава той му е син?» И никой не можеше да му отговори ни дума, и от този ден никой вече не дръзна да го попита. Глава 23. Тогава Иисус заговори на народа и на учениците си и рече: «На Моисеевото седалище седнаха книжниците и фарисеите, затова всичко, що ви кажат да пазите, пазете и вършете, а според делата им не постъпвайте, защото те говорят, а не вършат. Връзват бремена тежки и мъчни за носене и ги турят върху плещите на човеците, а сами не искат и с пръст да ги помръднат. И всичките си работи вършат, за да ги видят човеците, разширяват своите хранилища и правят големи полите на дрехите си. Обичат първо място по гущавките и предни седалища в синагогите, и поздрави по тържищата, и да им казват човеците: „Учителю, учителю“. А вие не дейте се нарича учители, защото един е вашият учител Христос, а всички вие сте братя. И никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашият отец, който е на небесата. И наставници не дейте се нарича, защото един е вашият наставник Христос. Но по-големият между вас да ви бъде слуга, защото който превъзнесе себе си, ще бъде унизен, а който се смири, ще бъде въздигнат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето затваряте царството небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето изпояждате домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молите, за това ще получите по-голямо осъждане. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето обикаляте море и суша, за да добиете един последовател, и кога сполучите това, правите го син на гиената, дваж по-достоен от вас. Горко вам, водачи слепи, които казвате: „Ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се“. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, златото или храмът, който освещава златото?
Също казвате, ако някой се закълне в жертвеника, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, дарът ли или жертвеникът, който освещава дара? И тъй, който се закълне в жертвеника, кълне се в него и във всичко, що е върху него. И който се закълне в храма, кълне се в него и в оногова, който го обитава. И който се закълне в небето, кълне се в Божия престол и в оногова, който седи на него. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, задето отдавате десятък от гьозум, копър и кимьон, а сте оставили най-важното в закона – правосъдие, милост и вяра. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Водачи слепи, които комара прецеждате, а камилата поглъщате. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, задето чистите отвън чашата и блюдото, когато вътре те са пълни с грабеж и неправда. Слепи фарисеи, но очисти първо извътре чашата и блюдото, за да станат чисти и отвън. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, задето се оприличавате на варосани гробници, които отвън се виждат хубави, а вътре са пълни с мъртвешки кости и всяка нечистота. Тъй и вие отвън се показвате на човеците праведни, а извътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето зидате гробници за пророците, украсявате паметниците на праведните и казвате: да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророците. С това сами против себе си свидетелствате, че сте синове на уния, които са избили пророците. Допълнете, пророче, и вие мерата на бащите си, змии, рожби и хиднини, как ще избегнете осъждането за въвгеената? Затова ето, аз пращам при вас пророци и мъдреци и книжници, и едни ще убиете и распнете, а други ще бичувате в синагогите си и ще изгоните от град в град, за да падне върху ни всичката кръв праведна пролена на земята, от кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария син Варахин, когато убихте между храма и жертвеника. Истина ви казвам, всичко това ще падне върху този род. Иерусалиме, Иерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не ръчихте. Ето оставя се вам, думът ви пуст. Защото казвам ви, няма да ме видите от сега нататък, докле не кажете: благословен идещият в име Господне. Глава 24. И когато Иисус излезе от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма, а Иисус им рече: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина, дойдоха учениците му при него насаме и рекоха: кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще е белегът за твоето пришествие и за свършека на света? А Иисус им отговори и рече: пазете се да ви не прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, говорейки: аз съм Христос, и ще прелъстят мнозина. Ще чувате боеве и вести за войни. Внимавайте, не се смущавайте, понеже всичко това трябва да стане, ала той не е още краят, защото ще възстане народ против народ и царство против царство, и на места ще има глад, мор и трусове, а всичко това е начало на болки. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият, и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. Тогава мнозина ще се съблазнят, и едни други ще се предадат, и едни други ще се намразят, много лъжепророци ще се подигнат и ще прелъстят мнозина. И понеже беззаконието ще се умножи, у мнозина ще изтине любовта, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. И ще бъде проповядвано това Евангелие на царството на цяла вселена за свидетелство на всички народи, и тогава ще дойде краят. И тъй, кога видите да стои на свято място мерзостта на запустението, за което е казано чрез пророк Даниила, който чете нека разбира, тогава уния, които се намират в Юдея, да бягат в планините,
който не покрива да не слиза да вземе нещо от къщата си, и който е на нивата да се не връща назад да вземе дрехата си, но горко на непразните и на кърмачките през уния дни. Затова молете се, да се не случи бягството ви зиме или в събота, защото тогава ще бъде голяма скръб, каквато не е била от край свят до сега, и няма да бъде. И ако не се скратяха уния дни, не би се спасила някоя плът, но заради избраните ще се скратят уния дни. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат големи личби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, и избраните. Ето, казах ви отнапред. И тъй, ако ви кажат, ето в пустинята е той, не излизайте, ето в скришните стаи е, не вярвайте, защото, както светкавицата излиза от изток и се вижда дори до запад, тъй ще бъде пришествието на Сина човечески, защото, дето бъде трупът, там ще се съберат орлите. И веднага подир скръпта на уния дни, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си, и звездите ще изпаднат от небето и силите небесни ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на Сина човечески, и тогава ще се разплачат всички земни племена и ще видят Сина човечески да иде на небесните облаци със сила и слава голяма. И ще изпрати ангелите си с гръмогласна тръба и ще съберат избранниците му от четирите вятъра, от единия до другия край на небесата, от смоковницата вземете подобие, когато клоните и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Тъй и вие, кога видите всичко това, знаете, че е близо при вратата. Истина ви казвам. Няма да премине тоя род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще преминела, думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае нито ангелите ангели и само моят отец. Но както беше в Ноеви дни, тъй ще бъде и пришествието на Сина човечески. Защото, както в дните преди потопа ядяха и пиеха, женеха се и се мъжиха, до оня ден, в който Ной влезе в ковчега, и не узнаха, докле дойде потопът и изтреби всички, тъй ще бъде и пришествието на Сина човечески. Тогава двама ще бъдат на нива, единия взимат, други оставят. Две жени и мелещи на мелница, едната взимат, а другата оставят. И тъй бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашият Господ. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде Син човечески. А кой е оне верен и благоразумен слуга, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им раздава на време храна? Блазен оне слуга, чийто господар, кога дойде, го намери, че постъпва тъй. Истина ви казвам, че той ще постави него над целия си имот. Ако пък лошият оне слуга каже в сърцето си, няма да си дойде скоро господарят ми, па начене да бие другарите си и да яде и пие с пияниците. Господарят на този слуга ще дойде в ден, в който не очаква, и в час, който не знае, и ще го отдели и подложи на еднаква участ с лицемерците. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Глава 25. Тогава Царството Небесно ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженица. Пет от тях бяха мъдри, а петте неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло, а мъдрите, заедно със светилниците си, взеха и масло в съдовете си. И понеже младоженецът се бавеше, всички задрямаха и заспаха. А посред нощ се чу вик, ето, младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Тогава всички тия девици станаха и приготвиха светилниците си, а неразумните рекоха на мъдрите, дайте ни от вашето масло, защото светилниците ни гаснат. Мъдрите пък отговориха и казаха, да не би някак да не стигне и нам, и вам, по-добре идете у продавачите и си купете. А когато те отиваха да купят, пристигна младоженецът, и готовите влязоха с него на сватбата, и вратата се затвориха. После дохождат и другите девици и викат, господине, господине, отвори ни.
А той му отговори и рече: «Истина ви казвам, не ви познавам. И тъй бъдете будни, защото не знаете ни деня, ни часа, кога ще дойде Син човечески, защото той ще постъпи като човек, който, тръгвайки за чужбина, повика слугите си и им предаде имота си, и едно му даде 5 таланта, други му 2, други му 1, всеки му според силата, и веднага отпътува. Който взе 5-те таланта, отиде, употреби ги в работа и спечели други 5 таланта, също тъй и който взе 2-та таланта, спечели и други 2. А който взе 1-я талант, отиде, та разкопа земята и скри среброто на господаря си. След дълго време дохожда господарят на тия слуги и поисква им сметка. И като пристъпи оне, който бе взел 5-те таланта, донесе други 5 и казва: «Господарю, ти ми предаде 5 таланта, ето аз спечелих с тях други 5. Господарят му рече: «Хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя, влез в радостта на господаря си». Дойде също и оне, който бе взел 2-та таланта и рече: «Господарю, ти ми предаде 2 таланта, ето аз спечелих с тях други 2. Господарят му рече: «Хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя, влез в радостта на господаря си». Пристъпи оне, който бе взел 1-я талант и рече: «Господарю, аз те знаех, че си жесток човек, жънеш, дето не си сеял, и събираш, дето не си пръскал, и като се оплаших, отидох да скрих таланта ти в земята. Ето ти твоето». А господарят му отговори и рече: «Лукави и лениви рабе, ти знаеше, че жена, дето не съм сеял, и събирам, дето не съм пръскал, затова трябваше парите ми да влесеш на банкерите, а аз като дойдех, щях да си прибра своето с лихва. Вземете прочи от него таланта и го дайте на оногова, който има 10 таланта. Защото всеки му, който има, ще си даде и преумножи, а от оногова, който няма, ще си отнеме и това, що има. А негодния раб хвърлете във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане със зъби». Като рече това, извика: «Който има уши, ще слуша, нека слуша. А кога дойде Син човечески в славата си и всички свети ангели с него, тогава ще седне на престола на славата си и ще се съберат пред него всички народи и ще отдели едни от други, както пастир отлъчва овци от кози, и ще постави овците от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царят ще каже на уния, които са от дясната му страна: „Дойдете вие, благословените от отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира. Защото гладен бях и ми дадохте да ям, жаден бях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте.“ Тогава праведниците ще му отговорят и кажат: „Господи, кога те видяхме гладен и нахранихме, или жаден и напоихме, кога те видяхме странник и прибрахме, или гол и облякохме, кога те видяхме болен или в тъмница и те споходихме?“ А царят ще им отговори и каже: „Истина ви казвам, доколкото сте сторили това на едного от тия мои най-малки братя, мене сте го сторили.“ Тогава ще каже и на уния, които са от лява страна: „Идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели, защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жаден бях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница и не ме споходихте.“ Тогава и те ще му отговорят и кажат: „Господи, кога ти видяхме гладен или жаден или странник или гол или болен или в тъмница и не ти послужихме?“ Тогава ще им отговори и каже: „Истина ви казвам, доколкото не сте сторили това на едного от тия най-малките, и мене не сте го сторили. И тия ще отидат във вечна мъка, а праведниците в живот вечен.“ Глава 26. Когато Иисус свърши всички тия думи, рече на учениците си: „Знаете, че подир 2 дни ще бъде Пасха и Син човечески ще бъде предаден на разпятие. Тогава правосвещениците и книжниците и стареите народни се събраха в двора на първосвещеника на име Каяфа и решиха в съвета да уловят Иисуса с измама и убият, но казваха само не на празника,
за да не стане смут у народа. А когато Иисус беше в Витания, в къщата на Симона прокажени, приближи се до него една жена, която носеше алабастрен съд с драгоценно миро и го възливаше върху главата му, когато той седеше на трапезата. Като видяха това, учениците му възнегодуваха и казваха, защо е това прахосване, защото това миро можеше да се продаде много скъпо и парите да се раздадат на сиромаси. Но Иисус, като разбра това, рече им, защо смущавате жената? Тя извърши добро дело за мене, защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога имате. Като изля това миро върху тялото ми, тя ме приготви за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде проповядвано това Евангелие по цял свят, ще се разказва за нейн спомен и това, що тя извърши. Тогава един от 12-те на име Юда Искариот отиде при първосвещениците и рече, какво ще ми дадете, да ви го предам? А те му предложиха 30 сребърника. И от тогава той търсеше сгоден случай да го предаде. А в първия ден на празник безквасници пристъпиха учениците към Иисуса и му рекоха, «Де искаш да ти приготвим да ядеш пасхата?» Той рече, «Идете в града, уеди кого си и му кажете, учителят казва, времето ми наближава, от тебе ще направя пасхата с учениците си». Учениците направиха, както им заповяда Иисус, и приготвиха пасхата. А когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученика и когато ядяха, рече, «Истина ви казвам, един от вас ще ме предаде». Те се много наскърбиха и всеки от тях почна да го пита, «Да не съм аз, Господи?» А той отговори и рече, «Който топна с мене в блюдото, той ще ме предаде». Проче, Син човечески отива, както е писано за него, но горко на оне човек, чрез когото син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, отговори и рече, «Да не съм аз, Рави!» Иисус му отговори, «Ти каза». И когато ядяха, Иисус взе хляба и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците, каза, «Вземете яще, това е моето тяло». И като взе чашата и благодари, даде им и рече, «Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. И казвам ви, че от сега нататък няма да пия от този лозов плод до оне ден, когато с вас ще го пия нов в царството на отца си». И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. Тогава Иисус им каза, «Всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото описано е, ще поразя пастира и ще се пръснат овците на стадото, а след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея». Тогава Петър му отговори и рече, «Дори и всички да се съблазнят поради тебе, аз никога няма да се съблазня». Иисус му рече, «Истина ти казвам, че тая нощ, преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене». Петър му каза, «Ако потрябва дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе». Същото рекоха и всички ученици. След това отива с тях Иисус на едно място, наричано Гецимания, и казва на учениците, «Поседете тук, докле и да там да се помоля». И като взе със себе си Петър и двамата заведееви синове, почна да скърби и да тъгува. Тогава им каза Иисус, «Душата ми е прескръбна до смърт. Останете тук и бъдете будни с мене». И като се поудалечи, падна на лицето си, молеше си и думаше, «Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша, обаче не както аз искам, а както ти». И дохожда при учениците и ги намира да спят и казва на Петра, «Толкова се не можахте един час да стоите будни с мене? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение, духът е бодър, а плътта немощна». Пак, като се удалечи повторно, помоли се, казвайки, «Отче мой, ако не може ми отмина тая чаша, без да я изпия,
Нека бъде твоята воля. А като дойде, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И като ги остави, удалечи се пак и се помоли трети път, като каза същите думи. След това дохожда при учениците си и им казва: «Спете проче и почивайте. Ето, наближи часът и Син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим. Ето, приближи се оня, който ме предава». И докле той още говореше, ето Юда, един от 12-те дойде и с него множество народ с ножови и колове от страна на първосвещениците и стареите народни, а оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки: «Когато целуна, той е, хванете го». И веднага се приближи до Исуса и рече: «Радвай се, Рави», и го целуна. А Исус му рече: «Друже, защо си дошъл?» Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исуса и го хванаха. И ето, един от ония, които бяха с Исуса, протегна ръка, извади ножа си и като удари слугата на първосвещеника, отряза му ухото. Тогава Исус му казва: «Върни ножа си на мястото му, защото всички, които се залавят за нож, от нож ще погинат. Или мислиш, че не мога сега помоли свой отец, и той ще ми представи повече от 12 легиона ангели? Но как ще се сбъднат писанията, че тъй трябва да бъде?» Тогава Иисус каза на народа: «Като на разбойник сте излезли с ножови и колове, за да ме хванете. Всеки ден седях с вас, поучавайки в храма, и ме не хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат пророческите писания». Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. А ония, които хванаха Иисуса, заведоха го при Каяфа, първосвещеника, дето бяха събрани книжниците и стареите. Петър пък вървеше след него отдалече до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите, за да види края. А първосвещениците и стареите и целият Синедрион търсиха лъжливо свидетелство против Иисуса, за да го умъртвят. И не намираха. И макар да надойдоха много лъжесвидетели, не намериха. Ала най-сетне дойдоха двама лъжесвидетели и рекоха: «Той каза, мога да разруша Божия храм и в три дни да го съзидам». И като стана първосвещеникът, рече му: «Нищо ли не отговаряш? Какво свидетелства тези против тебе?» Но Иисус мълчеше. А първосвещеникът му рече: «Заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий?» Иисус му отговори: «Ти рече. Казвам ви обаче, от сега ще видите Синът човечески седнал отдясно на силата и идещ на небесните облаци». Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и рече: «Той богохулства! Каква нужда имам вече от свидетели? На, сега чухте богохулството му. Как ви се струва?» А те отговориха и рекоха: «Заслужава смърт». Тогава го заплюваха и биеха по лицето, а други му удряха плесници и думаха: «Проречи ни, Христе, кой ти удари!» А Петър седеше вън на двора и приближи се до него една слугиня и рече: «И ти беше си Исуса Галилееца!» Но той се отрече пред всички, като каза: «Не знаеш, що говориш!» А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на уния, що бяха там: «И той беше си Исуса Назорея!» А той пак се отрече с клетва: «Не познавам човека!» Малко по-сетне се приближиха уния, които стояха там, и казаха на Петра: «Наистина, и ти си от тях, защото и твоят говор те издава!» Тогава той почна да проклина и да се кълне: «Не познавам човека!» И веднага пропя петел. Изпомни си, Петър, думата, казана му от Иисуса: «Преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене». И като излезе вън, плака горко. Глава 27. Когато се съмна, всички първосвещеници и стареи народни направиха съвещание против Иисуса, за да го убият. И като го вързаха, отведоха го и предадоха на управителя Понтия Пилата. Тогава Юда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30 сребърника на първосвещениците и стареите, като каза: «Съгреших, че предадох невинна кръв,
А те му рекоха, що ни е грижа? Ти му мисли. И като захвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха, не бива да се турят с църковния ковчег, защото са цена за кръв. И като направиха съвещание, купиха с тях гранчаревата нива, за да погребват странници. Затова и до днес тая нива се нарича кръвна нива. Тогава се сбъдна реченото чрез пророк Иеремия, който казва, и взеха 30-те сребърника, цената на оценения, когато оцениха синовете Израилеви, и дадоха ги за гранчаревата нива, както ми заповяда Господ. А Иисус се изправи пред управителя, и управителят го попита и рече, ти ли си юдейският цар? А Иисус му отговори, ти казваш. И когато го обвиняваха първосвещениците и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат, не чуваш ли за колко работи свидетелстват против тебе? И не му отговори нито на една дума, тъй че управителът се чудеше твърде много. А на празника управителят имаше обичай да пуска на народ един затворник, когато биха поискали. Тогава от тях имаше един прочут затворник на име Варава. И тъй, когато бяха събрани, Пилат им рече, кого искате да ви пусна, Варава ли? Или Иисуса, наричан Христос? Защото знаеше, че го бяха предали от завист. Между това, когато той седеше на съдийския престол, жена му прати да му кажат, не прави нищо на този праведник, защото днес на съне много пострадах за него. Но първосвещениците и стареите надумаха народа да изпроси Варава, а Иисуса да погуби. Тогава управителят ги попита, кого от двамата искате да ви пусна? Те отговориха, Варава. Пилат им каза, а какво да сторя с Иисуса, наричан Христос? Казват му всички да бъде распнат. Управителят рече, та какво зло е сторил? Но те още по-силно закрещяха и казаха да бъде распнат. Пилат, като видя, че нищо не помага, се усилва смутнята, взе водата, уми ръце пред народа и рече, невинен съм за кръвта на този праведник, вие му мислете. И целият народ отговори и рече, кръвта му нека бъде върху нас и върху чедата ни. Тогава им пусна Варава, а Иисуса би чува и го предаде на разпятие. След това войниците, управителеви, взеха Иисуса в преторията, събраха срещу него цялата чета войници и като го съблякоха, облякоха му багреница. Изплетоха венец от тръни, наложиха му го на главата и му дадоха в дясната ръка тръст и като застанаха пред него на колене, присмиваха му се и думаха, радвай се, цар юдейски! И след като го заплюха, взеха тръста и го биеха по главата. И след като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. А като излизаха, срещнаха един киринеец на име Симон. Него накараха да носи кръста му. И като стигнаха до мястото, наричано Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие оцет, смесен с жлъчка, но той вкуси и не иска да пие. А след като го распнаха, разделиха дрехите му, хвърляки жребие, за да се изпълни реченото от пророка. Разделиха дрехите ми помежду си и за облеклото ми хвърлиха жребие и седяха да го пазиха там. И туриха над главата му надпис, който показваше вината му. Този е Иисус, царят юдейски. Тогава бидоха разпнати с него двама разбойници. Единият от дясно, а другият от ляво, а минувачите го хулиха, като клатиха глава и думаха. Ти, който разрушаваш храма и в три дни го създиждаш, спаси себе си, ако си син Божий, слез от кръста. Също и първосвещениците, заедно с книжниците и стареите и фарисеите, се присмиваха и думаха, други спаси, а себе си не може да спаси. Ако той е цар Израилев, нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него. Надяваше се на Бога, нека сега го избави, ако му е угоден, понеже бе казал, син Божий съм. Също го хулиха и разбойниците, разпнати с него.
А от шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. А около деветия час Иисус извика с висок глас: Или, Или, лама савахтани, си реч: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоещите там, като чуха, казваха: Той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъба, натопия в оцети, като я надяна на тръст, даваше му да пие. Другите пък думаха: Чакай да видим, дали ще дойде Илия да го избави. А Иисус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И ето, храмовата завеса се раздра на две, отгоре додолу, и земята се потреси, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвориха, и много тела на починали светии възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и уния, които с него заедно пазиха Иисуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се оплашиха и думаха: Наистина, Божий син е бил тоя човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Иисуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Якова и Йосия, и майката на Зеведеевите синове. А когато се свечери, дойде един богат човек от Ариматея, на име Йосиф, който също тъй беше ученик на Иисуса. Той отиде при Пилата и поиска тялото Иисусово, тогава Пилат заповяда да предадат тялото, а Йосиф, като взе тялото, обви го в чиста плащаница и го положи в новия си гроб, който бе изсякал скалата, и като привали голям камък върху вратата гробни, отиде си. А там беше Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. На другия ден след петъка събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че он е измамник, още приживе бе казал, подир три дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гроба до третия ден, да не би учениците му да отидат нощем да го откраднат и да кажат народу: Възкръсна от мъртвите, и последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече: Имате стража, идете, завърдете, както знаете. Те отидоха, та завардиха гроба със стража и запечатаха камъка. Глава 28. И като мина събота, на разсъмване в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им каза: Не бойте се, знае, че търсите разпнатия Исуса, няма го тук. Той възкръсна, както беше казал: Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ, и идете скоро, то обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите, и ето, преварва ви в Галилея, там ще го видите. На, казах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Иисус ги срещна и рече: Радвайте се! А те се приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха. Тогава Иисус им казва: Не бойте се! Идете и обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някой от стражата, като влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И тия, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: Кажете, че учениците му дойдоха нощем и го откраднаха, когато ние спяхме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще уталожим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая мълва се носи между юдеите до днес. А 11-те ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Иисус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Иисус, заговори и им рече:
Даде ми се всяка власт от небето и на земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазат всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас. През всички дни, до свършека на света. Амин.